Бизнесменът Васил Божков кацна на летище София в 15 часа и 1 минута с полет на пътнически самолет от Дубай. На ВИП терминала на летище София го очакваха бусна охрана на съдебната власт, гранична полиция, както и адвокатът му. Обвиняемият, обявен за международно издирване, се е явил доброволно пред органите на МВР на ГКПП летище София. Спрямо същия по досъдебни производства, водени в Софийска градска прокуратура, има наложена мярка за процесуална принуда задържане за срок до 72 часа. Информираха от държавното обвинение. В тази връзка Софийска градска прокуратура и следственият отдел при Софийска градска прокуратура са предприели всички законови изисквания по представянето на обвиненията, като в рамките на разпитът му в качеството на обвиняем той има право да дава обяснения. Предстои наблюдаващите прокурори да внесат искане пред Софийския градски съд за определяне на мярка за неотклонение задържане под стража. С оглед на това, че Васил Божков има качеството на свидетел по друго досъдебно производство, водено в Софийска градска прокуратура, по което са изпращани молби за международна правна помощ. Като същите не са били изпълнени, предстои призоването на лицето за разпит в качеството му на свидетел по наказателното производство, допълват от прокуратурата. Веднага след пристигането си Васил Божков е бил задържан. Бизнесменът е откаран в МВР болница за преглед. Това заяви неговият адвокат Стоян Бълмайер. Бълмайер заяви, че до вчера 24 август Божков не е имал разрешение от властите да напуска Дубай. Процедурата се спазваше от властите в Абу Даби и от властите на летище София, заяви адвокатът. Цялата информация ще бъде на неговия фейсбук. Господин Божков чувства ли се невинен? Той ще реши кога. Разбира се. Той никога не се чувства виновен. А има ли какво да каже срещу Бойко Борисов?